съм с това нещо. Обаче веднага се прехвърля топката и те ни вписват в графата християни. Там е проблема вече. А вие как се самоопределите? Мюсюлманин. Има разлика между гражданство и националност, нали така? Аз мога да съм гражданин на Германия, на Съединените щати, но като националност съм българка. И съм се родила такава. Аз мога да искам да съм туркиня, но не съм туркиня, защото съм българка. Аз съм се родила така. Аз се определям като турчин. Благодаря. Турчин. И турски знам, и самият аз съм турчин. А как е вашето име? Няма значение името как е. Самия. Хем съм мюсюлманин, съм и съм турчин. А тук разбрах, че само българи мюсюлмани има или има и турци? Аз съм турчин. Вие така се самоопределяте. Езика ми е турски и съм турчин и ислямската религия изпълнявам. А вкъщи на какъв език говорите? На турски говоря. Със семейството, децата знаят турски, жената знае турски, всичките турски говорят. А откъде сте дошли? От Турция ли? Аз съм си от тук, ама съм научил турски. И това ти направи турчин, че си научил турски език? Аз имам и турски паспорт в същия момент. Къде го извади? В Турция. В Истанбул или в Анкара? Къде? В Бурса. В Бурса. Може да потурчи, млади. Ма защо ще ме потурчват? Аз не искам, аз искам да съм българ. Пък урчиш да се потурчи. Ще рече как. То не е така. Хората на времето тук са се клали, за да си запазят България, а сега ще се потурчвам. Да. Тук са били кланетата, като са дошли през турско робство. Турците сега ще се потурчвам. Тук гледай сега. Тук го е владяла Турция. Турция го е владяла. Как не го е владяла? Те при мен мало. Турция го е владяла. След това други. Хайде на България, хайде. Ама турците са дошли и са поробили българите тук. Я не съм бил роден, да ти кажа. Ти не си бил роден, като са дошли турците и са правили. Ти не си ли гледал Време разделно? Я кажи сега, гледал ли си филма Време разделно? За еничарите не си ли чувал, деца взимали момчета еничари в турските корпуси? Не. Не си ги чувал тези неща? Не. Добре, ти ми викаш, тук е било турска. Милевски тогава против какво се е борил? Отде знам защо се борил. Я не съм бил роден. История си чел? Учил си? Не съм учил. За Васил Левски нищо ли не знам? Не съм учил. Историята не ви е вярна на българите. А вие не сте ли българин? Вие Аз съм българин. И моите деца учат и те не знаят за какво учат. Кавалджия вика, друг го е предал, не го е продал поп Кръсти. Това ли е основният проблем тук на Рибново? Кой е предал Левски? Основният проблем, че вие не можете да се оправите, дошли сте тук да снимате интервю. Защо са били на вие и ние? Защото вие българите и ние мюсюлманите. Как ще знам българи? Ние сме мюсюлмани. Да, но мюсюлмани сте като вероизповедание, като народност. Да, ма инак сме българи, тук живеем. Тук никой не знае турски, предполагам. Не. Рядко някои стари хора. Ако са били някъде навънка, някъде... А тук има ли мюсюлманско училище към джамията нещо? Има нещо. Има. Курсове нещо? Нещо учат малки деца там. Малки деца? Да. На какво ги учат? На арабски нещо. Преди турците да дойдат тук в България да дойдат, тук в този край е имало мюсюлмани. Така. Да, това е доказано. Откъде са дошли мюсюлманите? Откъде са дошли тук? Откъде един Господ знае. Вие нали сте българо-мухамедани? Не съм българо-мухамедан, аз съм турчин. А турски знаете? Знам. Откъде го знаете? Откъде съм? Защо сте толкова агресивен? Аз съм много добронамерена към вас, а вие за нас Защото злоупотребявате с мюсюлманите, с турците. Аз ли злоупотребявам? Изобщо. Има хора, които... Уважение към вашата религия, както виждате, съм се събула и съм влязла вътре да видя Аз не го познавам, не знам кой. Но има много такива, които, ваши колеги, които... А вие как се казвате, как ви е името? Няма значение. Питам ви, господине, защото ме интересува какво е населението в град Мадан. Населението е мюсюлмански хора, цялото е мюсюлмански хора населението. Мюсюлмани има българи, мюсюлмани. Няма българи мюсюлмани. Как помагате, какви са? Те са мюсюлмани. Те са мюсюлмани от начало. Те са мюсюлмани. Преди 1100 години. Те не са мюсюлмани, те са по-мухамеданчени. Няма такова нещо, това не е верно. Те са приели само доброволно, както турците. Ама защо говорите сега, както не знаете? Вие сте на 10-20 години. История на Вранко да видох и той е... Моля ви се, съм мюсюлманин.
Да, това е ясно. Религията е ясна. Момент. Български гражданин съм. Роден съм тук. Тук е било само мюсюлмани на времето, когато аз съм роден. 1941 година. Но после са дошли ли друговерци, ще река. Нищо лошо няма. Християни и такива. Ние като цяло сме помаци. Това го казвам смело. Помаци. Този район, Родопския район тук, живеят помаци. Не от вчера, може би от хиляди години. И ние се наричаме помаци. Предпочитате да се наричате помаци вместо българо-мухамедани, така? И сега, тук вече въпросът е смесен. Ако се съди по народност, нали, по едно, религията е друго. Народност и религия са две различни неща. Да, това точно. трябва да знае от всеки човек. Да. Народност и религия са две различни неща. Значи, може да бъдеш турчин, християнин. Да. Може да бъдеш англичанин, мюсюлманин. Разбирате ли ма? И затова А вие като народност как се определяте? Нали като религия сте мюсюлманин? Току-що казахме, че народност и религия... аз ви казах преди малко. Като народност съм помак. Като народност сте помак. Майка ми, баща ми, дядо ми, прадядо ми, колкото знам от историята, те са говорили, как да ви кажа, както има развален турски език, така има и развален български език. Да кажа, че съм чист българин, не би го казал. Но да кажа, че съм македонец, пак няма да го кажа, да съм шоп. Родопчанин. Кажи родопчанин. Помак родопчанин. За заключение, ако искате. Какво е населението тук в Якоруда? Смесено или? Населени. В смисъл българо-мухамедани ли живеят? Аз не знам за българо-мухамедани да има такъв етнос. Българи мюсюлмани има? Нема Или са или такива, тук? нема. Има помаци, турци, цигани. А помаците не са ли българи мюсюлмани? Не са. Помаците са помаци. Помашки етнос има, така ли? Сигурно. Помашка нация. Не нация, не етнос. А откъде са дошли помаците? Историците си знаят откъде са неща. Доколкото знаем ние историята, това са потурчените, т.е. българи, които преди време, когато са били кланетата тук в Родопите, са приели на сила исляма. Не знам аз такива работи. А вие себе си как се самоопределяте? Турчин. Турчин. Турски знаете? Знам, да. Ще ми кажете ли нещо на турски? Ако имате желание. Добре, кажете ми примерно, аз живея в Якоруда от 20 години. Сега тук няма си правим изпити по турски език. Смесено население. И българи, християни, и мухамедани, муслимани. Мухамедани. Ти си мухамедан. Мухамедани, да. А как се самоопределяш като българин? Не. Не. Турчи се намира. Турчин си? Да. Що така? Как при проверката минаваме? Минаваме, пишаме се Турция. Ако е признато там, турци призна. Турчини се писате? Да. А турски знаеш ли? Не знае го на турци. И как си турчин, като не знаеш турски? От това отпреди останало тук. Дълги години минало.